Протестиращите срещу кабинета на Пламен Орешарски поеха за магистралата от сборен пункт пред областната управа в Пловдив. Там ги чакаха 4 автобуса, но хората се оказаха достатъчни само за 2 от тях. Те обясниха, че сами плащат на транспортната фирма. В извозването се включиха и 15 автомобила. С викова оставка протестиращите блокираха автомагистралата. Въпреки лошото време, някои бяха дошли с децата си, други поиграха футбол на празното платно. Магистралата се озвучаваше от емблематичната песен на Скорпионс "Вятърът на промяната", пускана по мегафоните. Протестиращите обясниха, че блокадата е вид мирно гражданско неподчинение, защото ежедневните им шествия из града не получават отзвук сред управляващите. Защото трябва да ги заболи някак икономически. Това се надяваме, защото тия хора ги боли само когато губят пари. Дано изгубят няколко лева днеска, за да се сетят, че тук едни в Пловдив протестират. Министър означава слуга на народа, а не народа да е слуга на министрите. Това е нещо, което искаме. Да им стане ясно на всички. Ние искаме едно, децата ни да не напускат страната. За акцията си протестиращите са уведомили още в петък община Марица и областното пътно управление. Днес обаче служители на пътната агенция настояха, че за блокадата трябва да има и издадено разрешение, каквото протестиращите нямат. Защото е събота и неделя, а те не работят. И ни го казаха устно. И закона не го изисква. По-късно на магистралата пристигнаха още 2 автобуса с футболни фенове, които се бяха организирали от сборен пункт пред стадиона на Локомотив Пловдив. Протестът протече спокойно и мирно.